Здравейте, хора, аз съм Гиги, това е следващия епизод на Prison Architect. В този епизод мисля да поработиме върху обучението на затворниците, така че като за начало това опускаме и искам този пич да има жилетка. Така че не каквато и да е жилетка, ами такава бронирана жилетка. Бронежилетка, да го речеме. И така, тази измисли къде ще бъде стаята. Ето тук. Това ме дразни обаче. Моля го оправя. Ами... вау, това както го оправя? Не мога да го оправя. Аз съм спрял това, бе. Боже. Осъм човек ще дойдат след малко. Аз имам места за тях, така че ще ги пусна. Това се оправи тук, това не знам, що е така. Добре. Пре не може. Каквото и да правя, не може. Той какво се ядосва, бе? Оф. Ножица в кухнята, вау. Ето те го фанах с цигари. Добре, че ги взех. То ми изглежда подозрителен и така. Добре, нека видим какво може да направим с това. Та къде беше това за обучението? Така. А, и аз само да го видя. Опа, не това. Object. Явно тук го няма. Чай school desk, къде е? Ето го. Е, къде е, брат? Оф. Добре, сега режи. Иска 20. За това малко место ще има ли место за 20? Мисля, че ще има. Добре, да видим друго какво иска. А, и аз го сложих без диск. Нищо така и така. А, те да ми пари 15 000, нали? Или 25, не можа да го видя. Аз ще го направя, това не съм сигурен. Добре. Значи тия последните не знам колко време ще отнемат. И въобще дали е възможно да ги направя, но... това защо се и тука. Махни се. Така, сега. Да видим тук как се справяме с електричеството ми. Добре. Ти си изморен. Нищо не мога да ти помогна. Коста тук, коста. Що се биете, бе? Търсете. О, къде фали ще търсите? Арва, някой няма, не го претърсите. Вау, що всички полицаи са тук. И той какво ще прави? Леглото ли ще оправя? О, ще оправя леглото, докато той спи. И го претърсват. Спи ли ти сега? Спи, кай. Това е.
тук трябва да направим една баня. Но няма. Така, сега. Какво да правим? Тук аз какво казах, че има... Аха, да, разбрах, стих се. Че има това с камерите, ама... Така, а вече имаме body armor. Това ще стане след малко и ще имаме работа, която да вършиме, така че... Сега като се сетих, те тук ще бъдат празни, аз какво му да сложа в тях? Честно казано вече нищо. Така че ще направим така. Чай сега. Бутам ли те? Бутам те. Тая врата ще сложим и тук. Това го махаме. Хоп, хоп. Е, по-живичко работете. Хе, браво. Сега тук трябва да го изчистят. Ето, браво. Ай, дойде, изчисти го и се отиде. Мале, мале. Добре, сега тук... Правим така. И сме готови. Сега. Тук правим така. Честно казвам, не знам каква врата да сложа тук. Ем си на идея, ама... Каква врата се иска тук? За став може... А, я да виме став. Има ли такъв учител ли да го знам какъв е? Маки. Нема. Е, с нищо не мога помогна. Ще сложа такава, па... Ай така, пък какво стане, стане. Даже двойна, защото ще бъде по-яко. Така. Сега. Сега, точно така, с И. Сега. Така. Objectives. Outsaving. Благодаря ти за outsaving-а. Classroom. Това цялото ще бъде classroom. School desk. Ай, това голямо бе. Иска 20, аз тук как ще побера 20 бе хора. Наредихме. Успяхме да наредим толкова много. Сега. Офис деск. То ще бъде. Точно. Тук. И само това ли е искал? Да, само това. Офис деска и това е. А те не му излязат тук.
след 2 часа ще дойдат другите затворници. Което е добре. Може би. Само искам да видя. Ей, тук една стая да направим. Упс. Ето тук една стая. Но мисля, че е твърде малка. Тя е 1, 2, 3 на 1, 2, 3, 4. Често минимум на стаите по принцип е 3 на 3, нали? Това какво иска да е? Това... нищо за сега. Това иска да е 5 на 5 въркшопа, но въркшопа е скъпо удоволствие, така че... А тук само ще направя един штрих, така и така. И сме готови. Там иска ток. Той тук, не иска ли ток тук? А, тук има. И само трябва да сложим една врата. Упс. Малко съм хрял днес, но няма начин. Така е. Тук не трябва ли някой да учи ли, те да знам. Ами може би тук се е добавил режим. Work free time, така. Мине. Ами как се учи тога? Те дойдоха ли? Дойдох. Трябва второто го... не. Значи за да имам повече такива, те искат... всеки си иска едно отделно такова. Това не го знаех. Card locker. Това ще го сложим тук. Добре, може би сега... не, първо трябва да го поставят, да. Добре, тебе те махна. Как се махаш? Добре, и така. Това пич го носи, тук се къпат. Като цяло в целия затвор има движение. Тук защо не се чисти? Добре, вече може да наймам втори. Да, мога. Хоп. Добре, сега какво ще я да правя? Да видя тук какво иска това. Значи да патрулират. Аз мога да сложа това, ма да патрулират. Значи да, иначе те стоят тук безцелно. Сега deployment. А, ето и тея. Значи тея оборудваните ще и сложа и тук. Той е дойде тука. Другия къде е?
Изморен си? Ти какво си работил да си изморен, бе, пич? Добре, сега тая хуй работи тука. А, работи, почивай си тука. Добре, как да те накарам? Чей. Ела тук. Деле, а сакъв си бърз, мали. Ама иначе си изморен. Ай, почивай. Бре, как това пич си почива, ти не мога да си почиваш. Пу. Добре, тук ще сложим един deployment. Упс. Да, го махнем. Ще дойде ли някой? Какво са тука, никой не мога работи така ли? И що? Щото той е... Къде избява той, бе? Аха, значи ти тука мога да си почиваш. Интересно. Ай, почи си по-бързо и ходи на работа. А така, право, патрулинг, право. Така, сега те ще мислят... Ще мислят двойно преди да нападнат. Така да го кажа. Аз какво още щях да правя? Може би... Така и така им пари. Добре, първо да видя това. Значи трябва да отключа патрулите. Кучета. 6 часа. Ми ай дай. Това мога ли да го взема? Да. Добре, ма те с кучетата къде да ги сложа да патрулират? Може би някъде отвън. Ама къде? Добре, едно ще го сложа и тук да обикаля, едно е тук покрай фенса, иначе от тел друго место няма къде да излезнат. Хе, ако става тук, бой ли става? Не, просто се разхождат. Вау. Хора, ако не разбрахте, аз казах в миналия клип на такъв битим, че скоро мога да си взема Capture Card и да снимам GTA 5 и на всякакви игри на PlayStation 3. Имам добра новина, може би следващия месец, ноември, нали септември, октомври, не ноември, октомври, какво правя и аз, октомври месец, към средата, може и в началото, не знам. Може би октомври месец ще си взема тогава. И тогава може би ще пусна няколко тестови клипчета, да видя как ще излезне като цяло клипа, дали въобще мога да се снима като хората и така. Но то не може да не се снима като хората, тъй като това струва 200 и кусуро лева, така че... Това път ако го пускат тук да чисти, то няма какво се чисти тук. Вау. Да, така че, очаквайте, може би следващия месец. Аз и без това ще кажа като цяло кога си го взема, ще кажа, така че може се подготвите подобаващо. А, това с кучетата още малко е готово. Колко време остава? О, 9 минутки, 5 минутки. Добре, deployment. Dog Patrol. Став и където док нещо си. Патрулирате ли?
си якото. Добре, сега трябва да сложи един и тука. Толкова патрон. Я, кой го фанаха с цигари? Някакъв тука не ми пука за сега. Оф. Став. Добре, сложи ги. Взех там парите, вече има 80 хиляди. Добре, това какво е? Добре, това какво означава? Да сложи повече охраняващи или повече... Тебе ще махна. Добре, ами ако наеме повече гардове, какво означава? Чай, то аз трябва да ги сложа повече да патрулират, иначе... Но за че няма ще сложа тука... Такова... Да видя... А, да, трябва още два. Добре. Добре, това го направих. Пред това вече, не знам, може би следващия епизод ще го правим. Но все пак да го пуснем да се прави. 6 часа ми може и в този епизод. Знам обаче, че е доста скъпичко. Иначе колко беше ни да е 20 хиляди? Мисля, че не си струва, но... Кой го фанах с ножица? Вау, това защо е така забито стената? Е, такива глючове бъгове трябва да се оправят в играта. Мисля, че още в някакви алфи версии тая игра, но... Като цяло, играта е перфектна. Като за призен архитект. Какво повече може да искаш от... О, защо така ми лага? Какво повече може да искаш от игра, която да строиш затвор от това? Ако направят игра, в която си затворник... Вау. И целта ти е да избягаш. И да не те намерят. Че това е брутална идея. Ха, кучето е заспало. Вау. И я чакай само. Аха, значи те я искат стави. Къби работата. Чайте сега. Къде да бъде тази стая? Трябва да бъде и тук. Иска да е минимум 5 на 5, значи... А какво иска иначе вода има вътре? А, само къщичка с куче. Добре, значи трябва... Отвънка да е 7 на 7, нали? То отвътре да е 5 на 5, да, така трябва да е. Мисля, че така е достатъчно. Добре, иска вход. Дай вие първо направете това, пък тогава. Вау, ти откъде извади толкова бързо тази врата, бе? Сега тук ще падне стената. А, не, не падна. О, защо не я бутнахте? Даже е предостатъчно, ая да има. О, аз въобще не знаех, че те искат такова. Стаечка, но преди малко като разглеждах нещата тук по време на клипа, видях, че има едно док крейт. Но въобще не се замислих, че се използва.
док крейто сатрия. Ето му. Това ще го сложим и тука. То ще трябва две. Едно тука. Куче, айде ходи там спи. Вау, ха, бас якото. Добре, добре. Това го разсудихме с това. Сега трябва да видим какво точно се прави. Така го казах сам. Добре, монитори това колко е голямо. Вау. Преди, като на тези клипове бяха по-различни. Пречайте само, да видя как се работи с тях. Ще сложа и тук, струва 1000, вау. Я знам, че искат ток, така че... Ей, така ще го свържем с ток. Добре, какво е това? Това означава, че кучето се е издрайфало или че е намерило нещо. Добре, и тук има... следа от куче. Ами не знам. Аха. Добре, сега ще имаме, сега ще оправим спокойно, спокойно. Deployment. Вау, това как забрех. Оф. Добре, един пич дойде тук да го управлява. Сега трябва да сложим камерите. Опа, не тук. Бре, къде има нужда от камера? Тук навсекъде патрулират. Тук няма камера. Добре, ей тук ще сложа една. Чайте само да видя как е. Се надяваме, че е така. И една е и тука. В кухнята да има една. Добре, ще не може тука. Ще сложим така. И една тука. Ти какво искаш, бе? Що бе, то си има? Що на работите? Сега ако свържем с тая. Сега ще го свържем и с тая. Аре. А, това с камерите е брутално, бе. Тук хора ли има? Не. Да виждате камерите какво правят. Те осветяват така да се вижда какво има. Тук в случая нямаше... беше безсмислено да се прави, но както и да е. Трябва да се слуша една тука и една и тука.
трябва да сложи и тук не. И тук трябва да сложи задължително. И така, да се да. Това се натовара повече. Ще се видим в следващия епизод. Благодаря, че гледахте, коментирате, оценявайте, може да се абонирате за мене в YouTube и бокс. Ако сте нов... ако сте нов човек, който е забелязал клиповете, които правя, може би не се изразих по най-правилния начин, но какво да направи човек. И все пак, благодаря, че гледахте, коментирате, оценявайте и довиждане!